И здравейте, днес ще ви покажа тренировката ми за горна част. Преди това ще изпия pre-workout и креатина. Надявам се, това стане добре, вече съм казал с монтажист, отделно и с камерамен. Така че се опитвам вече за напред видеята са много по-професионални и всяка седмица да качвам поне едно видео. Както и ще отговарям на всичките ви коментари. Така че в следващото видео ще отговоря всички коментари от това и предишните. Така че коментирайте дали искате нещо да направя в някоя поредица, примерно, или някакви неща, които ви интересуват. И аз ще ги направя. Приятно гледане. Така сега да започваме с горна лежанка с дъмбели. Сега ще направя една серия с 50% от работната ми серия. Денех с 20, 22. Айде направо 20 ще направя. Поставя братле. Къпсея ти братлето също. В тиктока. Хубаво братле. Айде. Ще оставя един в другото за акаунта му да го последва, че правим много хубави видеа. Направо фащаме 40-те, няма кога го мислим. 6-7 репа ще трябва да направя. Направя още една след 40 и след това отиваме на лежанката. Там пак по същия начин една наградаща и две работни. Гледам да не правя повече. Така, между другото като се тренирате, особено като правите дъмбели, лежанка и така нататък, дишането е много важно. Като изпутвате, изтишвате, като пускате, изтишвате, тъй като първо много повече сила имате, второ много по-добре се усеща. Натрите както ще да вземете много важно. Сега ще бъда скоро да взема някакви микрофончета, тъй като не знам колко добре се чува в момента аз как говоря малко по-силно, ще да чувате, говоря много добре. Много силно музиката в залата. Дай сега малко ще прегледам кадите, да видя как да чувам. Добре, свършихме тук, сега чуваме на лежанката. Сега прегледах кадрите и не се чувам много добре, ще гледам като говоря, съм малко по-отблизо. Не може да чувате малко по-добре, пък кадрите, където не се чува, ще да субтитри. Поправка имам да правя кофички сега. Така че направо натам отиваме. Това малко тръгнало да се разпада, ама не карай. Малко скучно. Но доста добър пъмп за сега. Но и така да остане. Между другото почнах да кътвам вече от 2-3 дена. Има лек спад в силата. Преди правих с 40 за 6-7, 8 повторения. Но вече малко по-малко стават. Така че май ще трябва да си купя някакви други добавки. Или поне да пия по-често pre-workout, тъй като аз в момента гледах малко да го намаля, но явно няма да стане. Ще трябва да си пия пак всеки ден, защото сега още не е толкова зле, но след един месец да кажем, защото аз смятам да кътвам 2-3 месеца. Сега съм до 72, искам да кътна до 78-76. И сигурно вече след месец ще стане по-тегаво и ще трябва пак да почна да пия pre-workout. Следващото ще гледам да се с 40, пак 5-6 репа. В момента гледам да правя по-малко повторения повече за филма, да тренирам. Следващата серия ще направя с 30. Малко тега ми беше. Между другото, искам да благодаря на камерамена ми, че дай телефона си. Тъй като аз съм с нова програма, не съм се научил да ми даде да си гледам там нещата. Така че, благодаря се. Много се надявам видеята за напред да стават все по-добре и все по-добре, тъй като вече имам доста повече желание да ги правя. И
взеха 2 човека хора, които да ми помагат още по-добре, още по-лесно ще ми е на мене. И силно се надявам да стане нещо добре. И така, добре, да правим сега. После да правим бекдек. И съм свършил с гърдите за днес. Другото, пишете в коментарите дали искате да направим с някой известен български ютубър заедно колаборация клип. Се радвам да видите. И за напред, кой знае, може и да стане. Хората ми живото ме гледат малко като влизне скопаемо. Все едно не са виждали инфлуенсър в залата. И съм много известен, ама все пак. И между другото искам да кажа за всички, да знаете, винаги споделите след като направите дадено упражнение. Дали ще е тежести, дали ще е те сте взели фичилите от някъде. Винаги поделите, защото реално, ей това, някой тук правил и си оставил там. Това не е ясно. Защото хората в залите, които работят, после на тях им се налага да подреждат тези неща. А вие ако трябваше да подреждате цялата зала от до, нямаше да е яко, нямаше да ви харесва. Така че поне за хората, които работят в дадената зала, в която тренирате, малко или много поне заради тях се вършите нещата от там, къде сте ги използвали. Сега ще правим тук малко бекдек. Не е най-хубавия, защото отново са пощупили, но друга е заети да обясняваме на хората. Както винаги една загряваща серия, ще не се контузиме, особено ако правите с полички обрани, винаги е хубаво. Ако някой си защо не правя с петека техника някакво упражнение, или защо не пускам толкова до края, или правя с много тежко, аз така се тренирам. Предпочитам да се тренирам повече така, тъй като аз тренирам за кефа, не тренирам толкова много да правя някакво мега топ тялото. След 2-3 месеца ще бъда да тренирам вече по-оптимално, но за сега предпочитам да се тренирам с такава техника, тъй като доста по-време. А пък според мен, ако тренираш с 100% правилна техника, контролируемо и всичко, то се разваля кефа от тренировката. Няма ли малко деца вика пустотия, не е яко. Мисля, че много хора бихте се съгласили с мен. Другото пите в коментарите кой е любим фитнес бранд. Защото според мен Gymshark са най-добре. Аз бях споменал в предното ми видео Ben Francis как е започнал с един основател на Gymshark и всичко. Може да отидете да го гледате, доста е хубаво. Ай, сега малко и го лифтаме. Това ми е щегало. Между другото, в 100 тона, който е във Варна, до нормалност, направиха втория етаж с карджо, кажу на хората. Който е специално за карджо и най-вероятно другата зала ще правят пак нещо свързано с групови тренировки. Така че може да дойдете да видите, много сте хубава. Откриха между другото много в Варна пак в Сатона, квартала Скоропо. Също е доста хубава. Но аз съм стигнал да скора в тая и затова продължавам да си мисля, че ще ме по-близо от другата. Тренировката, която ви показвам днес между другото е точно както аз се тренирам. Не е като да правя по-леко заради клипа или да правя точна техника заради клипа, аз така да се тренирам, така да го решавам канал. Трябва да видим сега какво да правя. Представяме да направим lat pull down. Направя една загряваща с 20 от страна и после директно с 40. Сега като си поправя между другото малко режима на хранене, тъй като аз последните 2-3 месеца се храних с мега рандом нещата. И съм спал до режим или нищо, сега като почна малко по-така да кътвам като хората и ям по-правилно. Ще ви направя клип какво ям в един мой ден, тъй като едно момче ми беше коментирало в Instagram, в бях качил истории, нещо коментирал, иска да видя какво ям, така че предполагаме на доста от вас също ще ме интересува, така че съвсем скоро ще направя това видео. Друго забелязах, когато снимаш клип, никой не трябва да те пита да се редувате и така нататък. Особено като с камера, бе. Видите до някъде плюс, тренировките ми стават по-качествени, когато снимам. Ще оставя между другото линк в YouTube за инстаграмът ми, тиктока ми, както и на момчета, които ми обработва видеята и които също другото, което снимат, така че може да
съдете мене и тях, ще съм ви благодарен. Малко много използвам думата, между другото много няма значение. Да. Мисля да направя една поредица, в която пробвам най-хубавите фитнеси във Варна, които са Сейши, Just Fit 100 тона, Калайн. Мисля, че имаше още 2-3 фитнеса, които също са доста добре. Ама излезете да искате да гледате такива видеа. Се радвам. Аз съм пробвал един-два от тях, но стане смешно, така че и за мен ще е много изживяване експириенс. Се радвам, ако някой от вас би се зарадвал да ги гледа. Направя една с още 10 страна, тъй като имах още 2-3 повторения в резерв. Днес съм записвал само 150 грама весни ядки с нет. Имам между другото изключително нова енергия и сила, което е малко странно, поне за мене. Взявах един банан преди тренировката също. За малко повече сила. Се държа добре. Искам някой да види каква е тренировката за горна част. Сауната ни я правя всеки път. Тъй като между другото, ако правите прекалено често сауна, да се намаля тестостерон, така че хората, които правят по-често сауна, е хубаво да си правят такива изследвания по-често. Според мен веднъж седмицата е най-добре. Ако видите, че трябва да ви пада тестостерон, да предприемете нещо, не то просто да пада и ви да не знаете откъде нямат сила или сте изгорени. Направо ще почвам да направя една с 10, после с 12,5 или 15 ще видя. Добре, май ще направя сега една с 15, после с 12,5. Между другото ще карам на тази програма, която съм в момента още една-две седмици, ще почвам да правя нова. Тази програма, която в момента правя, според мен по-скоро за bulk. За като е по-добре да правиш за повече повторения, за по-леко, защото тогава нямаш толкова сила, не усещаш толкова килограмите. Една идея по-добре. Добре, 15 се натежаха. Право ще направя 12 тавърите. Този кът се опитам да кътна до такава степен, че да имам види на каква си на приема, които също са вълши около 8-9% подкожни мазнини. Правете ми в коментарите около греша. Така че е паят е вълко. Вече правя по 30 минути карата всеки ден след тренировка. И се надявам до лятото да съм успял да кътна до толкова. Е много тегаво. Сигурно сега първите 3 седмици като почна повече да гориш, там мисля да свалям главното мазнини. И вече към края, повече към вода, за да пия толкова вода. Тъй като искате на такава степен висок процент от кожни мазнини, освен да имате висок процент от кожни мазнини, е важно и колко вода имате. Тъй като това също е доста значение. Пред тази серия не става много яка. Прекривам чупанската елда. Карай. Поне съм направил, не съм скипнал. Сега да правя гребане на смук. А има бая хора там, както видите. Така че се надяваме да е свободна. Сега ще правя, ще чакам само да питам човека дали има да прави. Имаше малка пауза, като чакам човека да прави. Аз направих една заграда вчера след това време, направя по-скоро. От колко време го правя това упражнение и ми е много добра техника. Ще направя още една серия с 70 и отивам на следващото упражнение. Сега имаме още една серия, както казах. И после почваме да с ръцете малко корем. Тъй като аз почвам да правя вече и корем, защото то просто няма как. Искам се да изчистя, пък според вас съм окей, но аз не се виждам толкова добре. Предпочитам да си кътна и да си тренирам корем, като всеки мускул трябва да се тренира. Всички части съм го тренирал корем никога.
едва 2 месеца някъде почвах да го правя, преди че не съм го правил сигурно половин година, ако не и повече. Така един съвет, ако искате, когато правите гръб, да ви влиза максимално гърба не толкова в ръцете. Аз искам да ми влиза малко в ръцете, защото предишница не правя толкова много, примерно. Хващайте и така. Кутретата не са толкова и тези два кръста, които са, да не се държат, така ще бъдете максимално пълн в гърба или с петиле. Също доста добър вариант, както повечето от вас, не хареса толкова много да използват. Трябва да почвам вече с трицепса, че ми се чака нещо, може ми банна с клипа. Когато всеки път една заграваща серия, преди това, защото да не се контури. Това е истински приятел, да помолиш някой да снима 3 часа и да се нави от първия път. Да видим какво ще имам. Така, значи, тук 2 серии. После бицепс имам. Предмишница. Плюс малко ползинг. Още около половин час. Не, още около 30-40 минути по-скоро. Аз да опитам да направя с макса 6 повторения, да видим дали ще успея. Дойдете доста вода пие по време на тренировка. Както казах, хидратацията е много важна. И не таргетирам хората, които не го правят, не пият достатъчно вода, да пият повече. Аз в началото и бях. Да, тъй като хидратацията е много важна за силата по време на тренировка и всичко. Аз само между другото скипя шпоча в скоро време за някакво по-хубаво приложение за обработка. Да могат видеята да са още по-качествени, както казах и микрофончите си поръчвам в скоро време. Така че видеята ни са на топ ниво. Добре, станаха 6, приемливо е. Сега ходим да правим бицепс. Добре, айде да почваме с бицепса, но да чакахме много често. Тъй като доста е важно да се съобразява с хората в залата, когато снимате, защото не на всеки му е приятно да се вижда в кадрите ти, да снимаш така нататък. Затова, когато питам някой да се редуваме, разбирам истина, тъй като трябва да се съобразяваме с хората, които ходят във вашата зала. Тъй като аз имате уважението. Лично аз не мога да разбера хората, които се правят на интересни за някой, когато някой иска да ти да се редува с тях, че като вие брат, че ме изчакат. Брат, това е монтирате в една зала, съобразяй с хората. Може да им че е яко, но трябва. Това е... Все пак всеки се плаща. И като плащаш, искаш да ти е комфортно. Ако не е комфортно да снимат, затова няма да прави. Това винаги трябва да се съобразява с хората, които изгледат. Тази серия не беше зле, 12 повторения. Малко се червих, но Колко се виж поеш? между другото още една серия да правя тук и отивам вече на корема. След корема какво ще да правя? Имам малко ползинг, след ползинга отивам да правя на кар. Така. Както чувате, има доста талибани като мене в тази зала, което е плюс, ако искате да намерите себе подобни, защото на най-хубавата зала има от всичко. Ето това е яко. Хубаво е, защото в повечето зали са мега големите слопове или спопари. Сега ще направя 2 супер серии корем. Това е трудна част от тренировката. Корема.
правя много правилно, но той е как е мъчението. Няма смисъл да ви снимам другата супер серия, тъй като тя е абсолютно същата на тая. Само те се мъчвам много по-добре. Стана доста добре, на мен доста ми харесва. Между даже очувстващо добре стана, както казах по-рано. Къпвам вече и се очудих, че имам толкова много пъмп и всичко, при положение, че аз буквално не ям. Ям по 2-3 пъти на ден и то изключително ниско въглехидратно и протеина ми е много висок. Сега ще направя 20-30 минути кардио и свършвам. Надявам се вирусът да ви е харесало. Абонирайте се за канала с камбанката, лайк и коментирайте нещата, които са ви направили добро лошо, защото нещата, които искате да гледате за напред. И ще се постарая да отговоря на всички. В следващото видео ще погледнете всички коментари от предишното и това видео. И ще ви споделям с вас, ще ви кажа кое как ще става. И поредици, които искате да направя, също коментирайте. Така че това е. Чао!